Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Държавата днес. Аз съм Петя Козева. На 7 юни по традиция Българската православна църква почита паметта на света мъченица Валерия. Историята предава, че света Валерия е родена в Палестина във времето, когато все още са се почитали идолите. Светицата, заедно с приятелките й Мария и Кириакия, решават да се отрекат от фалшивите идоли и да се опълчат срещу езическите ритуали и жертвоприношения. Така младите жени се оттеглят в малка къща извън града, където постели и се молили на Бог да унищожи идолите и да утвърди принципите на християнството. За отказа си да се кланят на идолите обаче разбрал управителят на града, който искал да ги принуди да се отрекат от Христос. Но Валерия, Мария и Кириакия отказали да се подчинят и били екзекутирани. На днешния ден църквата почита и свети Теодот. Той живял в Анкира, днешна Анкара, по времето на император Диоклетиан. Тайно изповядвал християнски религиозни убеждения, с кришум прибирал телата на убитите християни и ги погребвал. Когато управителят разбрал, че свети Теодот извадил телата на 7-те девойки мъченици, отдавени по негова заповед, той хвърлил светеца в тъмница, подложил го на зверски мъчения и го умъртвил чрез посичане с меч. Свети Теодот в месецословите е почитан два пъти – на 18 май, когато са пострадали 7-те девойки, и на 7 юни, когато е денят на неговата смърт. На 7 юни имен ден празнуват Валери и Валерия, Валериан, Валериана. Мораториумът върху строежа на АЕЦ Белене не падна. Това стана факт след малко повече от 3 часа дебати в Народното събрание. Припомняме, че партия Атака винаги е била за строежа на централата. Предложението на Обединени патриоти и ГЕРБ е гласувано с 172 гласа за, 14 против и 2 въздържали се депутати. Против гласуваха депутатите от ДПС, които народният представител от парламентарната група на Обединени патриоти Павел Шопов нарече турска националистическа партия. За този проект са от БСП, от ГЕРБ, да не говорим ние от Обединените патриоти и Атака, които сме подкрепили и референдума за ядрена енергетика, защото ние осъществяваме в момента и волята на 60% от тогава гласувалите, т.е. на българския народ, за да се построи Белене. Кой е против? Защото има и против. Против, разбира се, и те ме гледат усмихнато, разбират какво ще кажа, е турската националистка партия в България, ДПС. Защо са против? Защото осъществяването на този проект е против турския национален интерес. Да увеличим ли времето на защото в Турция се строи АЕЦ Акуйо с 4 блока. Мога ли да ви попитам, имате малко време, да увеличим ли времето на групата? Да, да, увеличете времето. Добре, благодаря ви. 4 блока и се готвят и други атомни електроцентрали, пак с руски блокове, по същите технологии. Против са и онези вчера, които бяха пред входа на Народното събрание, около паметника на цар-освободител, които бяха по-малко, отколкото са персонажите по барелефите на Народното събрание, на паметника на цар-освободител, включително самия цар-освободител и коня му, които те ненавиждат само защото са руският цар освободител Александър II, па и той стои на коня, и които в момента са се изнесли, са се измели оттам. Какво е общото между ДПС и тия? То е, че едните и другите служат на чужди интереси и изпълняват инструкциите, нарежданията от чужди посолства и на чужди господари. Народният представител от парламентарната група на Обединени патриоти Николай Александров заяви, че е доволен от решението на парламента, защото ние имаме нужда от такава централа. Когато говорите за ядрена енергетика, не говорите за нещо, което може да сложите в джоба си днес, утре или други ден, а говорите за нещо, което ще използват децата ви след 50-60 години, когато нас няма ни има. Защото ядрената енергетика не е нещо, което се развива за една година, не е нещо, което може да развиете и за две години, но може за една или две да го убиете, ако искате.
Определено света, ако го погледнем от към тази гледна точка на ядрената енергетика и от към икономическата гледна част на нещата, както и екологичната обосновка, трябва да кажем, че ние имаме необходимост от такава централа. Ръцете на правителството вече са развързани за преговори с стратегически инвеститори. Похвали се пред медиите министър Теменужка Петкова. След това решение ръцете на правителството са развързани. Дава се препоръка правителството да отмени свое решение от 2012 година. Нещо върху което ние сега трябва да поработим. След което започва работата свързана с разработване на процедура за избор на стратегически инвеститор. Националната електрическа компания трябва да направи оценка, пазарна оценка на активите, които притежаваме във връзка с този проект и да вървим напред. Процедурата, много е важно тя да бъде много добре конструирана, да бъде максимално публична, прозрачна, с обективни критерии, които да дадат възможност за избор наистина на най-добрата оферта за България в тази ситуация. Да се надяваме, че инвеститорски интерес, който до момента е заявен, ще бъде препотвърден. Надявам се да се появят нови инвеститори. По време на дебата за закупуване на нова бойна техника в парламента, заместник-председателят на Атака и депутат от парламентарната група на Обединени патриоти Десислав Чуколов настоя, ако се прави разход за 3 милиарда лева, да няма ограничения в закупуването на техника само от страни от НАТО и Европейския съюз. Чуколов припомни още, че през 2006 година тройната коалиция с подкрепата на президента Първанов направи така, че у нас да има 4 американски военни бази, които се ползват от Съединените щати напълно безплатно. Десислав Чуколов заяви, че Америка ни дължи близо 3 милиарда долара наем за използване на базите. Той представи пример с държавата Израел, на която американците предоставят безплатна бойна техника и би трябвало, след като ползват нашите бази безплатно, да предоставят такава и на нашата страна. 2006 година, тогава българското правителство, тройната коалиция управляваше тогава България, но българското правителство тогава с силната подкрепа и на президента Първанов, направи така, че в България да има 4 бази, които, отбележете, не се ползват от НАТО, те се ползват от Съединените американски щати. За тези 4 бази българската държава не получава нито стотинка. По най-скромни изчисления, съпоставено с най-низките такси, които САЩ плаща на други държави, където има бази, защото това е общата практика, САЩ плаща за това. По най-занижените стандарти, 2 милиарда и половина към 3 милиарда до сега струват ползването на тези американски бази. Те са американски бази, от САЩ, пак повтарям, не на НАТО. Практика е, има такива примери, може да дадем, последния е с Израел, между другото, американската държава дава бойна техника, самолети, ето е така, на добра воля, без пари, на държави, на които тя прецени. Този въпрос явно не е бил поставен пред Съединените американски щати, като лоялен партньор на НАТО, като лоялен партньор на Съединените американски щати. Участвахме в коалицията на желаещи, ако щете, 2003 година, ако не се лъжа, срещу Ирак. 2004 година, когато ни приемаха в НАТО, даже Соломон Паси един рев му тегли тогава. Като лоялни партньори на НАТО. Защо не поставихме въпроса да ни предоставят бойна техника? Този въпрос трябваше да бъде поставен, но не е поставен. Сега сме изправени пред това над 3 милиарда да платиме за самолети и за бройни транспортьори, за такъв тип сухоземни машини. Най-добрата техника, която може да получим, не е точно от държавите от НАТО и от ЕС. Да, тя ще бъде съвместима, ще бъде съвместима с техните стандарти. Повярвайте ми, така се сещам за руската страна, сигурно доста по-добре от България дори знае стандартите на НАТО. Биха подготвили такава техника и би било доста по-изгодно за България, ако закупим такава техника. Тук обаче в таблица 2, да, виждаме, че от Руската федерация поступило, от Русия поступило такова предложение за новопроизведени самолети, които да закупим. А в таблица 5 е записано списък на държави и типове бойни самолети, до които Министерството на отбраната предвижда да изпрати RFP. Това е, предполагам, искане за оферти, които биха ни предоставили. Там Русия отсъства. Ако тръгнем наистина да правим този разход за тези 3 милиарда, не трябва да се ограничаваме само по този показател. Да кажем, не, ние точно по този начин, ние точно искаме самолети този тип, но не и другите. Защо? Ние по този начин едва ли не предрешаваме какви самолети да купим, къде да ги изхарчим тия 3 милиарда. А това не трябва да го правим, просто защото не е изгодно за България.
Очаквайте само след броени минути Десислав Чуколов наживо в предаването на Жълтите павета. Междувременно лидерът на БСП Корнелия Нинова се похвали в социалните мрежи, че се е срещнала с американския посланик Ерик Рубин. Точната тема на разговора между двамата не стана ясна, защото в своя пост Нинова написала многозначителната тема – двустранни отношения между България и Съединените щати. Все пак екип на телевизия Алфа се опита да разбере точната цел на визитата на американския посланник Ерик Рубин на Позитано. Интересно е, че това става точно преди важното гласуване за превъоръжаване на българската армия. А как ли ще гласува БСП, ще бъде много интересно. Госпожо Нинова, здравейте. За какво разговаряхте с американския посланник Ерик Рубин? Колкото разбрахме за закон за превъоръжаването на армията, той ви е казал как да гласувате. Вярно ли е това? Внимавайте, да. Вярно ли, че са ви дали инструкции от американците? Как да гласувате? Госпожо Нинова, защо не отговаряте? Мълчанието е знак на съгласие. Знаем, явно заради това мълчи. Надявам се да не се стигне до ситуацията с паметника на съветската армия. Оставете ми свободно. Вие смятате ли да се извините за действията на вашите депутати, които ни биха? Смятате ли да се извините? Ситуацията от 9 май, госпожо Нинова, не се повтори. Защото Иван Иванов и Манол Генов не показаха агресията, която демонстрираха техните колеги Таско Ерменков, Георги Свиленски и Славчо Велков на паметника на съветската армия. На мястото тогава бе и Корнелия Нинова, която на 9 май искаше да се покаже като русофил, а един месец по-късно е домакин на американския посланик Ерик Рубин на Позитано. Ние оставаме без коментар, а зрителите ни сами могат да определят как се нарича такъв тип поведение. Българският износ за Китай през последните 10 години се увеличи 7 пъти и Китай се превърне в наш втори по големина експортен партньор извън страните от Европейския съюз. Това каза министърът на икономиката Емил Караниколов по време на третата министерска конференция за насърчаване на търговско-икономическото сътрудничество между Китай и държавите от Централна и Източна Европа в град Нинбо, Китай. Икономическият министър поясни, че има възможност за по-нататъчно разширяване на българския износ за Китай и по-конкретно на продукти, с които нашата страна е известна в Азия. Пример за това са селскостопанските и хранителни продукти, етеричните масла и козметичните продукти от тях, вино и минерална вода. Той допълни, че 16 български компании, опериращи в тези сектори, ще представят своите висококачествени продукти в рамките на четвъртото експо за търговия и инвестиции Китай, Централна и Източна Европа. По време на пресконференцията министър Караниколов подчерта, че България отдава важно значение на инициативата 16+1, която ще имаме честта да домакинстваме в София през 2018 година. Той изтъкна, че това е платформа за нови възможности в посока засилване на инвестиционното и търговското сътрудничество с Китай. По думите му, инициативата вече е допринесла за нова динамика в двустранните отношения. Налице е осезаем подем в политическия диалог, икономическите връзки, човешкия обмен, контактите между местните власти, както и засилен интерес на китайски компании към нашата страна. По отношение на инвестициите, бих искал да изтъкна, че приветстваме китайските компании, които са заинтересовани да навлязат на пазара на Европейския съюз, да установят в България свои производствени бази и развойни центрове, заяви министърът. Като допълни, че достъпът до финансиране е от съществено значение за осъществяването на успешни бизнес проекти. В тази връзка той отбеляза като важно сътрудничеството на Българската банка за развитие с китайски финансови институции, подчертавайки, че през 2017 година Българската банка и Китайската банка за развитие са сключили кредитно споразумение за подкрепа на съвместни инвестиционни проекти на стойност 80 милиона евро. От думите му стана ясно още, че през миналата година Българската банка за развитие е договорила 50 милиона евро от Ексим банката на Китай за финансиране на българския бизнес и също така води преговори за осигуряване на финансов ресурс с Индустриалната и Търговската банка на Китай след първото кредитно споразумение, сключено през 2016 година. В заключение министър Караниколов изтъкна, че с цел промоция на българските продукти на китайския пазар, Министерството на икономиката подготвя представител на бизнес делегация за участие в първия китайски международен панаир за вносни стоки, който ще се проведе през месец ноември в Шанхай. По-късно икономическият министър посети изложбата на стоки за страните от Централна и Източна Европа в рамките на четвъртото експо за търговия и инвестиции между Китай и Централна и Източна Европа.
Областният управител на Софийска област Илиан Тодоров се срещна с посланика на Република Полша, негово превъзходителство Кшиштоф Краевски в посолството на Република Полша. Срещата се проведе по покана на полския посланик. Тодоров и Краевски обсъдиха възможностите за продължаване на традиционно добрите междудържавни отношения на регионално ниво, чрез сключване на споразумение за сътрудничество в областта на икономиката, инвестициите, културата, туризма, спорта между Софийска област и Мазовското воеводство. Негово превъзходителство Краевски беше категоричен, че ще съдейства за сключване на споразумението и за среща между Тодоров и областният управител на Мазовското воеводство Здислав Сипиера. Областният управител на Софийска област отправи покана към Сипиера да посети България, за да се запознае с нашите традиции, обичаи и културно-историческо наследство. На всеки 5 тона уловена риба в Черно море, 4 са незаконни. Това заяви еврокомисар Кармено Вела след подписването на Софийската декларация за устойчиво развитие на Черноморския регион. В конференцията на високо равнище в София участваха 14 държави. Еврокомисар Кармено Вела наблегна на това, че Софийската декларация има много ясни цели и когато те бъдат изпълнени, околната среда, биологичното състояние на запасите ще бъдат управлявани устойчиво. Той бе категоричен, че ползите от подписването на подобен документ ще са най-вече за рибарите, чийто поминък зависи от ресурсите. Като важен приоритет, еврокомисарът отчете мерките за преодоляване на проблема с незаконния, недеклариран улов. 4 от всеки 5 риби, уловени в Черно море, са незаконен улов, коментира Вело и добави, че това прави на всеки 5 тона улов 4 незаконни. По думите му, подписната декларация е един план за действие. Времето за говор не приключи. Сега трябва да започнем да предприемаме действия, настоя Вела. Нито една отделна държава не може да реши самостоятелно проблемите, които засягат Черно море. Действия трябва да се предприемат съвместно, т.е. трябва да имаме колективни действия. Именно това и правим. Това не е лесна задача. Винаги е предизвикателство всички да бъдат привлечени за една идея, но мисля, че всички разбират необходимостта и спешността от предприемането на действия. Това вече представлява само по себе си важна положителна стъпка. Бъдещето на Черно море е в наши ръце и от нас зависи опазването на рибните ресурси за поколенията, коментира министърът на земеделието, храните и горите Румен Порожанов. Искам да потвърдя ангажираността на България за постигане на аквакултура в Черно море в дългосрочен план. Тази среща е пример за доброто сътрудничество помежду ни. Убеден съм, че обединени можем да постигнем защитата на Черно море и на неговите екосистеми, каза още министър Порожанов. Той посочи, че геополитическата ситуация е много сложна, но е необходимо да се търсят практически решения. С подписването на съвместната декларация за риболова и аквакултурите в Черно море, днес крайбрежните държави ще продължим да търсим баланс между специфичните приоритети на всяка държава за постигане на реални и видими резултати. Полагането на съвместни усилия към постигане на отговорна експлоатация на биологичните ресурси и устойчиво развитие на аквакултурите в Черно море е правилната посока към осигуряване на икономически растеж и трудова заетост в региона. Заместник министърът Анас Добрев допълни, че дребномащабният риболов в България е над 90%. В тази декларация са залегнали подкрепа на дребномащабния риболов. В България само искам да кажа, че над 90% от риболова е дребномащабен. Също, което ние като държава, която участва в подписването на тази декларация, ще засилиме мерките, които за борбата срещу незаконен, нерегламентиран и нерегулиран риболов, което в Черно море комисар Вела посочи, че на 5 риби 4 са незаконни или на 5 тона риба 4 е незаконна. Министър Порожанов пък изтъкна още, че е важно управлението на ресурсите по научно обоснован и екологичен начин. Защото ресурсите са възобновяеми, но трябва да бъдат опазвани. Над 62 000 души са ангажирани пряко или косвено с този процес в аквакултурните ферми за риболов и преработка на риба. 8700 са въпросните ферми. Запазването на този бизнес е изключително важно, коментира още земеделският министър. Още новини гледайте на нашия сайт. Сега на смените канала. След броени минути започва предаването на Жълтите павета. Гост в студиото при Цветомир Ценов ще е заместник-председателя на Атака Десислав Чуколов. Хубава вечер от екипа ни!